الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد
أشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम अपने एक शेरी कलाम में फरमाते हैं आमीन। मसीहा ना किसी और को वक्त मैं ना आता तो कोई और ही आया होता। Обещание Месия в своето поезия е казале वक्त था वक्त मसीहा न किसी और का वक्त मैं ना आता तो कोई और ही आया होता, че време е било за обещание Месия, ако аз не съм дошъл, някой друг трябваше да идва. Още в една брошура той е казале, че някои прости хора мислят, че това аз съм така съм казал, че съм получил видение, това е грешно. Даже това е делото на този повелител Аллах, който е господар на небесата и на земята. Той е създал цялата вселена. Той е, когато намалява се вяра в сърцата на хора, тогава като мен човек Аллах Таала създава и Аллах Таала говори с него и чрез него Аллах Таала показва чудеса и докато хора да разберат, че Аллах съществува, днес е 22 март, но 23 март в джамат Ахмадия ден на обещание Месия празнуваме и утре иншаллах Таала ще бъде 23 март. Днес аз чрез това съм мислила, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, собствените думи на Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам на обещание Месия, да ви показвам доказателството на съществуването, истинността на обещания Месия и чудеса от Аллах Таала и както той е поканиле към Аллах Таала на мусулманите, и това ще ви разказвам, както съм казал, че самите неговите думи ще ви разказвам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам обещание Месия ни е казале, че от Аллах Таала че тези, които бедствия, които са били доказателства за небесни и земните, това всичко са избъднали в моето време. Време много е минало, че минало е, че лунно затъмнение и слънчево затъмнение и бъднало е за моето време и звездата Русинин, който звезда е като с опашка и това също е излезнало и много земетресения са дошли и една страшна болест, смъртноносна болест, чума, и това е също идвало в моето време и християнска религия е било с цялата сила разпространено и същото с цялата сила те са отхвърлили на мен и
и преди са писани са в книгите, че когато ще обещания Месия ще претендира, че аз съм обещания Месия, хора ще отхвърлят, ще отказват и тези всички знамения са избъднали и които водят към правия път на сърцата. Това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал за своята истинност, че тези всички неща ще избъдват. Нема вие пак няма да разберете. Още едно място той е казал, че аз гледам, че тези хора, които искат да върват на поправия път или искат да бъдат в правия път, Аллах е дал за тях един много голям шанс, че те да приемат моето, че те да приемат на мен и те няма да бъдат в тези посрещнат в тези бедствия, които нашите врагове са или противници са били и тези хора вярват, че Хазрат Иса алейхиссалам е починалия. Те малко да помислят за обещания Месия и също и те това трябва да вярват, че за обещания Месия тези, които предсказания имали в хадисите, който един мъдър човек няма да отказва и тогава в това състояние те трябва да приемат, че идващия обещания Месия ще бъде от народа на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Но това е техното право, че те да дадат този въпрос, че защо ние да приемаме претендирането на обещания Месия, че обещания Месия дали е добър начин е казале или не. И какво е отговор, че дали ти си обещания Месия? Отговор това е, че в който време и в която държава и в който района обещания Месия е дошъл, това е доказателство има в хадисите и в Корана, и който и тези, които дела са свързани с него, и тези, които бедствия са свързани с идването на обещания Месия, и тези, които знания и новини са свързани с обещания Месия, това всички неща Аллах Таала е създал в мен и в моето време и в моята държава и в моя район. И след това Аллах Таала е създал постоянно небесни знамения, помощта за мен. И след това той е казал в персийски език поезия. Че на мен, защото е дадено заповед за обещания Месия, затова Аллах ми е кръстил синът на Мария. Небесата излизат знамения и земята изкарва от себе си силни знамения. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале подробности. Това е, че от знамението на небесата и на земята това личи, че нашия пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям точно неговото време прилича на Хазрат Муса алейхиссалам, и както на Муса алейхиссалам, след Муса алейхиссалам има Исус Христос, и така също на него е обещано, че на негово време също ще има една Месия, и на Моисе време неговата народ ще раздели на няколко групи и един група на другия ще изкарва лъжлив и даже ще казват неверници. И тогава Аллах Таала ще изпраща от халиф на Моисе, от Моисевия народ, и той ще събере на различни овси от различните племена, той ще събере тези племена и той ще пречиства различни недоразумения от тях, и той ще събере на Исус Христос. Това е било задължение, че той да пречиства сърцата на хора, и това също обещание е дадено в Корана, който посочи този стих: „Ва ахирина минхум ламма“.
И в хадисите има много подробности и писано е, че този народ също ще раздели в различни групи, както евреите са разделили, и една група мусулманска ще обвинява на друга, даже ще казват, че еди коя група е неверник и в враждебността и в завист ще много ще напредват и тогава Аллах Таала ще изпрати обещания Месия и когато той ще дойде, тогава някой омрази и завист той ще пречисти от сърцата и враждебността ще изкарва от сърцата, ще пречиства сърцата и това неговото време вълк и коза ще бъдат едно време. Значи жестоки хора и слаби хора ще бъдат в едно време, в едно място и ще опитват да получат удоволствието на Аллах Таала. Значи това всички хора знаят историята, че Хазрат Иса алейхиссалам, Исус Христос е дошъл в това време, когато израелския народ е разделил на няколко групи и една на друга било е враг. И същото време и моето време е било, че когато омразата е толкова напреднала, че една група на другия група се казва неверник. И в това разделие на народа на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям нуждаеше от един праведен Месия. И сега да гледате как един на друго мусулманските групи обвиняват, въпреки че те събират едно срещу джамата Ахмадия, но между си те карат и обвиняват, че еди коя група не е мусулман или еди коя група не е в правия път. И това е случайно. И очудваме, че Аллах Таала чрез хадиси и чрез Коран ни е показали, че както Хазрат Иса алейхиссалам е дошъл след 13 години от Мойсе на 40 и така също аз съм дошъл след Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям на 14 век. Личи това много ясно, че много набожни хора и праведни хора ще са казали и се очаквали на 14 век след смъртта на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и Аллах Таала ми е наричали Гулам Ахмад Кадияни и посочили към това, че 13-я число той избъдва 1013-я. Значи чрез Корана и чрез хадисите много доказателства има, че идващия обещания Месия ще идва, ще дойде в 14 век и той ще възвърне исламска религия пак на земята. И тогава, когато исламска религия ще изчезне от света, това още то е едно доказателство е Алоята книга. Фусусул Хакам книга Шейх Ибн Арби е писали, че той е печат на велайет на обещания Месия. И едно момиче ще бъде родено с него и той ще бъде китаец, значи неговите прадеди ще живеят в Китай. И така съдба на Аллах Таала е избъднало върху мен. Аз съм писал, че аз съм бил роден с близначка. И това е била моята сестра. И нашите прадеди в Самарканд са живели, който е част от Китай. След това той казал че аз пак преди съм писал, че чрез Коран чрез Корана тогава може да избъдне доказателство, когато три начини доказваме. Първото доказателство, че да доказват, че това да бъде чрез Корана, да не бъде срещу Корана. Второто това, че разум и акъл трябва да приеме на него. И трето, че да бъдат небесните знамения с него. Значи, моето думи са прави и това, който е праведен човек,
той разбирал трите неща чрез хадисите, чрез Корана, чрез акъл, чрез да не бъде енат. Ако наистина той търси истината, тогава той тези трите доказателства на него дават светлина и той неговото сърце получава спокойствие от тях. И в тези неща също има различието на обещания Месия и Исус, синът на Мария. В Бухари той дале доказателство 875 различие и в глава Бабул Амбия е в Бухари хадис, че Месий след Моисе и Месий след Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям различни са тези знамения. И тези доказателства в тези хадисите, които хадис е за обещания Месия, в това е разказано, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и гледале, че той обещания Месия е правиле тоаф в Хана Каба и гледале, че той е беле мургав човек и той неговата коса е била права, не е кадрова. И истинския Месия са описали, че той е биле бял и неговата коса е било кадрава. И в Сахи Бухари хадис книга много места е посочено, че идващия обещания Месия ще бъде мургав и неговата коса ще бъде права. И на Моисе синът на Мария, след Моисе синът на Мария Месия, той ще бъде бял и с кадрова коса. Затова Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е разделили двете месии и идващия обещания Месия е казали, че той ще бъде от неговия народ обещания Месия и разделили от Иса ибн Мариям. Но Иса ибн Мариям дале на двама месии име кръстиле с и още нещо. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, където е обяснили за обещания Месия, само не е достатъчно, че той ще бъде мургав и права коса ще бъде, даже с него е обяснили за Даджал, за Антихрист и където за Исус синът на Мария обяснили там няма за Даджал, не споменали за Даджал. И много ясно личи, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям синът на Мария са били двама. Един той, който е биле мургав и с права коса, с него ще бъде Даджал, Антихрист. И втория този, който е бял и с кадрова коса и той е от народа на израелтяните. И това е много ясно доказателство, че Хазрат Иса алейхи салам е бил от този, който е бил от бял народ. И Адам означава той е бил от Индия и индийски хора са мургави. От история това личи, че Хазрат Иса алейхи салам не е биле синът на Мария, той е биле като неговите народници бял е биле, но идващия обещания Месия не е било като бяли хора, бяли народници. И така Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям разделили двете месии, двама месии. И ако ходите малко с разум да разберат, че 14-тия век, който праведен човек, избрания обещания Месия ще идва, той ще чупи кръста. Затова наистина излиза резултат от това, че трябваше да идва обещания Месия на 14-тия век, защото това е писано. И неговото време е било създадено, че тези грехове ще бъдат много напреднали. Пиенето на алкохол, любодействието и 14-тия век още има много лоши дела, но много добре личи, че тези грехове за това са, че християните казват, че Исус Христос е взел техните грехове, тези, които грехове са разпространени. Причината това е,
че християните вярват, че техните грехове взеле Исус Христос, изкупиле Исус Христос. И той дале жертва и затова, но няма да намалява тези грехове. Заради тези грехове напреднале в Европа най-напред. И другите държави също Европа е най-напреднале Европа. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, в такива хора, техните кумши също седат с тях и често във всеки народ е станала пълна свобода, че всякъде почти където разпространяват тези грехове, чрез днешните улеснения, чрез технологията, там също навсякъде хората чувстват на себе си свободни и от всекъде безсрамността се расте. Ако някакъв болест да расте, но никой не мисли, че тези всички наказания са заради техните грехове, много грехове, например земетресение или различни бури или цунами. Хора не мислят, че това е заради, че обичта на Аллах Таала е намаляло в сърцата и неговото величие е изчезнало от сърцата. Тези бедствия, които ни сега гледаме, това трябва да малко да притесняват и да мислят хора. И ние също трябва да обръщаме внимание към молитвите. И тези хора също трябва да мислят, които не вярват. И както Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че както вече са напреднали европейските хора в алкохол и в любодействието, и какво може човек да съмнява, че една праведна жена, ако няма да бъде другар с тези хора, където има любодействие или жени и мъже има лоши връзки, тогава тя, ако може да не върши престъпление, но хвали. И Аллах Таала е искале, че това, което отрова има, че Исус Христос като отрова, Исус Христос е купиле греховете на хора, Аллах Таала искале, че това да изчезне от света, затова 14 век Аллах Таала, защото греховете са напреднали в 14 век, вече са прекалили и затова милостта на Аллах Таала искале, че 14 век в 14 век обещания Месия да идва и да чупи кръста и той да проповядва, че в коя болест е вече напреднала и тогава той да обръща внимание, че да лекува тази болест, ако това е истина, че обещания Месия трябва да чупи кръста, тогава това е същото истина, че 14 век трябва да идва обещания Месия и как ще е кръста. Един въпрос се дига сега тук, че обещания Месия как трябва да се чупи кръста и какви средства той да използва. Нема чрез война или чрез битките, както нашите врагове мислят, ходжите, мислят, че той ще воюва и ще чупи кръста. Не, ходжите, Аллах да бъде милостив към тях. Те са в грешка в своето вяра. Обещания Месия въобще целта и мисия не е, че той да воюва и битки да води. Неговото мисия това е, че чрез разум, чрез акъл и чрез знанието и чрез стиховете и чрез знамения от небесните знамения и чрез молитва той да чупи кръста. Тези три оръжия Аллах му е дале и в трите оръжия Аллах е дал толкова голяма сила, че той чрез писалката и чрез проповед да даде доказателства, значи всеки един враг ще бъде пред него като счупен. И ако един разумен човек ще гледа неговите доказателства, както той вярва на кръста, той бавно ще
отхвърля кръста и бавно пред него ще отвори врата за еднобожието и тогава това бавно ще случи, защото всички делата на Аллах Таала са бавно стават, някой в нашия живот, някой след нашия живот. Ислам също така бавно е разпространено и също исламска религия ще бъде в силата бавно. И тези хора, които вярват на обещания Месия, те също трябва да опитват, че да разпространяват еднобожието и да пролитието на Аллах Таала в света. И след това Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че за себе си, че помнете, че в Имам Заман, думата в Имам Заман, Наби, Муджаддад, Расул, всичко се влиза. И тези хора, които не са избрани от Аллах Таала и нето Аллах Таала е дале съвършеността в тях, и те не може да бъдат Имам Заман. И един въпрос още има, че кой е Имам Заман, кой е Месия на времето, който всичките мусулмани и всичките хора, които Аллах Таала е задължил, че да вярват на него. Тези, всеки един мусулманин, всеки един набожен човек, всеки един праведен човек, който е получил видение или сънища от Аллах Таала, значи аз вече напълно истина ви казвам, че аз съм този Имам Заман, аз съм обещания Месия и всичките доказателства са събрани в мен и Аллах ми е изпратил. В точно това време са минали 14 века и вече сме в 15 века. И точно тогава съм идвал от Аллах Таала, когато в Ислама са влезнали много лоши традиции и обичаи. И точно така за обещания Месия на Иса алейхиссалам време, точно това е на обещания Месия време, точно това е било, че някой мислиле, че Иса алейхиссалам е жив, някой мислиле починале, някой мислиле той ще идва, някой мислиле, че той в Мека ще идва, някой ще мисли в Израил ще идва, някой мислиле, че в Индия ще идва. Тези всички различни мнения и различни решения искали са, че един праведен човек да е дошъл от Аллах Таала, че този съм аз съм дошъл да счупа кръста и съм дошъл да разпространявам праведността. И за мен не е задължително, че нещо друго да ви обяснявам за моето доказателство, защото състояние и положение, това, което е било, изискването от времето, това е достатъчно, че те искали са обещания Месия, но пак Аллах Таала ми е дарил много други знамения. Аллах Таала ми е изпратил като съдия, като праведен човек. Така аз ще решавам различия от сърцата на хора. И аз ви казвам, че синът на Мария, Исус Христос е починал, и другото, който вярва, това грешно казвам. Значи аз давам заповед между тях, че Ахле Суннат вярват, Ахле Суннат са прави хора, че Исус Христос трябва да идва, да, но малко те са грешили, че как Исус Христос трябва да идва и какъв трябва да бъде. Един част те вярват, че трябва да идва синът на Мария, Исус Христос, но втора част те не е било буквално. И Имам Малик и Ибн Хазм, имамите са различни места са дали обяснения. Те са казали истина в техните книги, Фаламата в Файтани книга, че това Исус Христос трябва да почине преди християни да пространяват своята вяра. Който човек не приема моя вяра и той не приема на Аллах, защото Аллах Таала ми е приемал, Аллах ми е приеле. И още един отговор това е, че този обещания Месия, който време трябва да идва, това е време вече пред вас. И тези, които грешки са вярвали, народа е вярвали, този народ също е пред вас.
И тези, които знамения Аллах Тала е казали, това също Аллах Тала е показали различни действия и различни доказателства. И небесата и земята още продължават да показват знамения от Аллах Тала. Благословен да бъде този, който приема на мен и Аллах Тала да отвори очите на техните, че те да разберат, че за обещание Месия. И той е казал, че враговете, противниците да мислят за мен, че ако аз съм същия обещание Месия, на когото Хазрат Мухаммад саллаллаху е казал, че той ще бъде моя ръка, и на когото той е изпратил поздрав, и на когото той е наричал халифатулла и имам и аз, това е дълъг хадис. На такъв човек да изпращате проклятия или да вулгарни думи да свързате с него, малко да мислите, че не за мен, за Аллах и неговия пратеник, нема прави се сте на човека на Аллах така да правите, защото моето дело е пред Аллах Тала в небето. Защото аз съм същия обещание Месия, че на пророка, на святите устни на пророка са наричали на мен, че аз съм обещание Месия. Но това е писано в книгите, че на него ще отказват и ще говорят с него вулгарни думи. Това е писано, че обещание Месия ще посрещне с такива проблеми. Значи задължително е, че това всичко да избъдне. И сега избъдва и в вашите книги това всичко е писано, който вие четете и после пак отказвате и кълнете, че тези грешни хора, които ще отказват на Махди и ще бъдат враговете на Махди и на Месия, това сте вие. И помислете, че в каквото състояние аз съм на обещание Месия, който наричам на себе си, че аз съм обещание Месия, за него Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал, че той ще бъде вашия имам и вашия халифа. Аллах и неговия пратеник изпращат на него поздрав и неговите врагове са прокляти и неговите приятели са приятели на техните. И той ще идва като праведен човек, той ще идва като обещание Месия. Нема вашия таква това да бъде, че моето знамение да гледате и моето доказателство да гледате, че да обиждате на мен и да псувате на мен. Не са пред вас небесните и земните знамения и доказателства, нема вие не четете хадисите и Коран стиховете. Защо тогава толкова сте силни? Или ако имахте някакви съмнения в моето думите, тогава чрез страха на Аллах Тала трябва да търсите обяснение. Аз много пъти съм казал, идвайте и да пречиствате съмнения от себе си. И никой не е дошъл от вас. Аз съм поканил на всеки един за решението. Но вие не сте дошли. Аз съм ви казал, че истихара да правите и плачете пред Аллах Тала. Аллах Тала да открива пред вас истина, но вие не сте правили това, но не сте отказвали да отхвърляте от мен. Аллах е казал, че е пратил моето пратеник, но света не е приеле, но Аллах Тала ще доказва със силните доказателства неговата истинност. Нема това е. Може ли да избъдне, че един човек да идва от Аллах Тала и да бъде унищожен? О, хора, не воювате с Аллах Тала. Това е този дело, който трябва. Аллах Тала иска да поправи вашето бъдеще. Вие може да стоите пред тока, но не може да стоите пред Аллах Тала. Ако някой лъжлив идва, тогава той не нуждае вашия помощ. Той сам е достатъчно, че може да унищожи на лъжливия пророк. И вие не гледате, че без късмет хора, гледате, че това, което ислам натъпкат хората върху своите стъпки и казва, че това е лъжлива религия или става Аллах няма ли да стане и да защити на своята религия. Сега небето много близо е дошеле. И всеки един човек ще чува, че аз съществувам. Аллах Тала да отвори ушите на мусулманския народ и те да слушат този глас. И след това Хазрат Масих Мауд алейхи салату ва салам
अल्लाह ताला मुसलमानों की Една тъжна новина ще ви казвам, която е на господин उसके बाद Чодри Мухаммадин Муследин. सुख में Той е бил в Тарика Джадид и стар служител на джамата е бил 16 март 79 години е починале. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Той е 21 юни е бил роден. Неговото дядо и баща са били сахаби, последователи на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Той е бил от 313, които дервиши са били на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. И 1805 година той правиле бейт. Когато Индия и Пакистан е разделило, тогава чрез думите Хазрат втория халиф е казале, че ти да отиваш в Кадиян, и в Кадиян той е погребен. Неговият баща Суфи Гулам Мухаммад Сахеб директно лично е срещнал с Хазрат Масих Мауд алейхи салам, и Суфи Сахаб така също като вакфе зиндagi и служиле различни начини на джамата. Талибан милище той е бил главен председател, и също е бил Назир Бейтул Мал, също и Назир Ала също е бил, и различни, той е включил различни постове в джамата. Прадедите са били от Гуджарат град. 18 юни 1959 година неговите родители са дали живота за ислам, значи са правили вакфи, след това той е правил своя живот, той е правил вакф, след това 10 клас, той е в 10 клас 8, които ученици Хазрат Халифатул Масих Сани е поканиле и взеле техния изпит, и също е взеле втория халиф на техния интервю, що е биле един от тях е биле, и после Хазрат Халифатул Масих Сани, втория халиф е казале, още трябва да продължаваш за да изследваш, и след това той завършиле 10 клас и в 1953 година той е в коледж Лахор, и 1956 година той е завършиле в математика висше образование. И така той е 56 година, 1956 година. Той е дошъл в Тарика Джадид, няколко месеца той работиле, после преместиле в Вакалат Мал, и след това друго място е биле, пак е върнале в Тарика Джадид и Вакалат Мал Сани, той е биле заместник, и 1972 година, и така също от тогава до 2001 година и до смъртта, това, което той е бил в същия пост. Освен това, много различни комисии и различни много места той е служиле, и също е бил, че много добър човек е бил, много любезен човек е бил, и с много мъдър и много добри съвети е дале, и много едно, че е бил редовен член от своята комисия, и когато отишеле в комисията, тогава той е напълно разследвале, и тогава е отишеле. В Коран Карим много добър начин е рецитирале, често в Маджлис Шура той е рецитирале Коран, и с 57 години той е служиле на джамаат, и в различни организации той също е работиле. 1964 година той е
създаде семейството и неговата съпруга. Тя също е внучка на Хазрат от последователя на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Той е бил от Khara. 3 синове и 2 дъщери оставили след себе си. Едната от тях е казала, че когато някой гост е идвале или някой слуга дали нещо джамата, тогава той веднага е казала спирайте. Неговата съпруга е на лъжна главна, на съдър лъжна и когато тя да отива, трябва да пътува, той е казала, че добре отивай да вършиш и сам, ако трябва да готви, той готвише на себе си сам. Никога не е пречиле, неговия син Мансур Ахмед Сахиб е писале, че аз съм изпратил на миналата година за Бангладеш и той е бил болен и за дишането имаше много голям проблем и аз съм казал, че аз ще идвам в Бангладеш от Канада, лесно може да идвам. Той е казал, че не. Тук на Хазур ми е изпратили в Бангладеш и джамаат хора грижат за мен. Нещо имаше. Той веднага питаше от халифа Вакт, от халиф питаше неговия син Хафиз Насър Дин. Той също е хафиз, значи наизуст знае Коран. Той е писале, че баща ми различни хора оставиха скъпоценни неща и също за чандите, за васият той държише сметки и изпращаше парите и после на тех е казали, ако нещо имаше някакво обикновени неща случваха, тогава той говорише и след нещо, когато говорихме и тогава той е казал, че аз съм писал за тази работа на Хазур. Всеко едно нещо той е попитале от мен. Значи от Хазур. И винаги е казале, че вакфе зиндаги никога не търси, никога не изискване. Вакфе зиндаги различни условия вече са слагали, но той е казале, че вакфе зиндаги означава, който дале живота за религия. Само едно условие е било тогава, че нищо не трябва да искате, нищо няма да имате изисквания. Неговите деца казват, че никога не ние сме чувствали, че заради вакфе зиндаги нещо имате, нещо липсвате. Винаги той е лишиле от себе си от различни неща, но винаги изпълниле нашите мечти и желания и нашите нужди. Неговия баща също е бил вакфи зиндаги, значи отдале живота за религия и той е бил той е имало един единствения син на 7 дъщери, един син и той е бил вакф също. На него вакф е правиле, никога не е оплаквале, че някакви проблеми или нещо. Неговия баща Суфи Гулам Мохаммад Сахиб когато той взеле пенсия, тогава писале на Хазрат Халифатул Масих Сани, че аз съм вакфе зиндаги, вие да ми казвате аз сега какво да правам. Дълго време Хазур не е дале, втория халиф не е дале отговор. Той получавале някакви пари от пенсия и тогава той е отишеле при баща и така той е грижиле за семейството за някаква малка сума и Аллах Тала после е грижиле за тях. Една случка той е писале, че един път аз в Исламабад съм отишъл заради някаква работа за джамаат и един приятел отдавна не съм срещнала, съм отишъл при него и съм попитала, че ти си заместник Вакилул Мал, сега има много добри състояния на джамаат, колко пари получаваш от
И аз съм казал, че много малко сума получавам, но вие колкото работите държавна работа, вие нямате толкова беркет във вашите толкова много пари. Аз, който от джамаат много малка сума получавам, има голям беркет. И той трябваше да отиваше за джамаат дело и другия приятел също. И приятел казале, че ще отиваме. Той казале, не може да чакам за такси и вървиле. И една кола, голяма кола е спирале до тях. Това е биле с знаме. И който държавен офицер е биле, той не попитале от него. Той е казале на офицер директно на него, че ти трябваше да отиваш на еди къде кое място. И той казале седнале. И той казале, че това е на генерал кола и аз също пътувам там. И той е влезнале вътре на същото място. Това е врата са отворили и той казале, че ти ако отиваше в такси, тогава 15-16 рупи трябваше да харчеш. Така Аллах Таала помага на вакфе зиндagi хора, че един човек, който има върху колата, има знаме, той не ми познава, аз не го познавам, но заради мен той е спирале заради мен, където на врата трябваше да чакаме с опашка и те не са спирали, отворили са врата и това са беркети и блага, който Аллах Таала грижи и дарява на вакфе зиндagi, значи който удава живота на ислам. Хазрат Халифатул Масих Рабе, четвъртия халиф, разказале една много прекрасна своя сън и казале, че аз съм гледал в съня си, че като един автобус има и като туристи пътуват и така съм в един автобус и автобус трябва да пресечи реката. И това в състояние на пътуващето не помня, че все едно на моста автобус е спирало и някой причина е, че автобуса не върви. И както често пътниците излизат и върват ляво дясно и Хазрат Халифатул Масих Рабе след друг пътници са слезнали от автобуса. И тогава аз съм помислила, че Мубарак Муследин Сахеб, този, който е покойник, той е с мен и както той е друго нищо не може да върши и той сме мислили, че айде да къпиме в река и ние сме скочили в реката и тогава съм помислил, че малко да къпиме и да излизаме от реката, но Мубарак Сахеб е малко напреднале и казале, че така да пресечиме реката. И тогава аз съм казал, че реката е много силна, много, както в Синд река е много наводнение, но е много силна вода. И с сила има в водата. И аз съм помислил, че не знам дали ще пресечеме или не. Мубарак Мусле Сахеб покойник е казале, че да, ще вървиме. Тогава аз чудвам, че аз не може да хубаво да плувам в вода. И така то е. Така когато ние плуваме много бързо ние пресечеме и така ние бързо сме пресечили реката и на брега сме пристигнали и очудваното това е било, че Мубарак Мусле Сахеб гледам, че той е биле пред мен, но когато сме пресечили, тогава аз съм бил първо и той е биле втория. И тогава ние мислиме, че как да излизаме, да бъдеме в където трябва да пристигнеме. Така съня е свършено. И често такива сънища човек не е мислил и след това аз съм мислил много, че това е много ясни думи, които Аллах Таала ни е показал, че някой место ние ще победиме и още един част от тази земя. Ние е ясно, че тези пътници защо са били отзад и ние двама защо сме пресечили реката. Но не е нещо страшно, защото автобус, който е спирало, то не е пречиле на нас, че ние пак сме пресечили на реката. И така, чрез техното име, това е в съня, че той е благословен, името е Мубарак, значи благословен и има успехи за джамаат. Този сън е бил от четвъртия халиф.
Samia to je bile mnogo molile i pravile redovno na tahadžet, grižile za bedните, даже в един човек от офиса му е писали, че всяка година в Рамазан месец той е давали на различни начин помощ, хранителни продукти, но никой друг не знаеше. Така е биле, но толкова е биле скромен и толкова е биле добър. Неговите деца, слава на Аллах, много добри места са и много добри семейства са. Неговите, които добри дела са за джамаат и както е служили, те да продължават така, както той е биле. Той е желаеле една дъщеря да бъде лекарка и тя е казала, че когато сме отишли при четвъртия халиф и тогава Хазур е казали, че дъщерите, когато стават лекари, тогава в семейните задължения има проблем, тогава той е казали, че той е отказали, накрая Аллах Тала даде шанс, че тя е отишла на Канада и завършила лекарка и вече добра лекарка. Някои малки неща има, които получават за детски от държава за децата някакви пари. Карат жените и мъжете, аз ще получа. Неговия син е казал, че аз съм получила от стипендия от училище и тогава баща ми е казал, че тези, които стипендия си получил, това е заради твоята трудност, но това, който разходи са, това аз ще продължавам, но това е следващата година ти да плащаш за училище, но деца не трябва да изискват от родителите, че това са нашите пари. Истината това е, че за каквото трябва да има пари, със същия цел трябва да бъдат харчени. Нури Сахеб е писали, че 1905 година той имаше проблем в сърцето и някога те вече повече няма да живее, но различно време Аллах Тала изкарала на него и той е казал, че аз често съм като специалист на сърцето, аз като съм гледал, че лекари често са казали, че това са ставали с него чудеса, че такъв състояние не може да бъде спасен. Бангладеш, както аз съм му изпратил и Аллах Тала е дарила на него няколко години живота, също след Бангладеш не само Аллах е дали живот, много активен живот е дали. Той много добри задължения е съвършили. Нашите, които хора работят с него, и Рахман Сахеб е пописали, че в Джамия Ахмадия имало е речта ден на Месия Мауд. Директор, който е пописали, той също е пописали на мен, че речта аз съм подготвила от 7 часа, но сега съм в болница, но аз не може да... И така той много притесняваше. Първо е подготвила всичко. Аз също съм работил, Зуре казала, аз също съм работил 8 години с него в вакалет. Много съм учила от него. В много добър начин е грижили за бюджета и план за бюджета е правили някога вечерта до 11-12 часа работа, така че да оставиш на работниците работа и сам да отиваш, т.е. с тях седише и когато е биле Назре Ала, тогава той пак съм гледал, че той е с хилафът толкова силна връзка имаше и толкова респект имаше към хилафът. Аллах Тала да даде добро място на него в рая и Аллах Тала да даде възможност, че неговите поколения, неговите деца да бъдат винаги свързани с хилафът и с джамаата. Амин. दूसरों पे छोड़ दिया करो और खुद ही घर चले गए, साथ बैठ के काम करवाते थे सही रात।
बड़े इखलास और वफा था इनमें। जब नादर आला बना हूँ मैं, पहले मैं मतहत था, नादर आला जब बना हूँ तब भी मैंने देखा इताअत का जज्बा बेइंतहा था, और खिलाफत के साथ बात तो फिर इखलास और वफा में बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए और इनके बच्चों को भी, नस्लों को भी खिलाफत और जमात से हमेशा वाबस्ता रखे। नमाज़ों के बाद मैं जिनका जनाज़ा गायब भी पढ़ाऊँगा इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु। व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।